И здравейте, дами и господа! Както може би се досещате, моят глас е доста късно вечер, почти 1 часът и ще говоря малко по-тихо. Абе, я се паете, майката, Няма говоря тихо, ще говоря както си искам. Може би в CSGO ви е писнало да играете шибани руснаци. Сега ще ви покажа един прекрасен сайт, в който можете да си намерите отборче, да се научите как да играете. Ето го сайта gamers.com gamers.com наклонена черта CSGO, защото има и за League of Legends. Да, забравих да кажа, ако има фенове на League of Legends, да, можете ето тук да си изберете League of Legends или Counter-Strike Global Offensive. Както виждате, в момента има регистрирани 172 000 и там някакви други бокуци в този сайт, които са умни хора, които не играят с руснаци, а са се намерили отборчета. Има 19 580 отбора, има и 1585 000 учители, които са доказани учители и наистина реално могат да ви научат нещо in-game. Той се маха от тук. Така, да, трябва да се логнат с Steam, няма да... Никой нищо няма да направи, логват се с Steam. Както виждате, гледайте колко хора са логнали Steam, никой не е получил никакви оплаквания. Регистрирате се в сайта много просто, правите там описание за себе си. Ето сега си вляза примерно в профила. Да, experience, колко примерно са играли играта, описание за вас. Да, казвате какво искате, каква роля имате, каква роля изпълнявате, дали сте САВП, дали сте entry killer, дали се бавате майката по време на рундовите. Аз съм Silver Elite Master, но вече съм готов едно. Бях Master Guardian. Няма се обяснявам. Да, години, България, къде живеете, телефонен номер, ЕГН и виждате тук те и след това и покуци ще ви пратят на нещо. Да се много яката, с което в рано 60 пъти. И тук те ще ви пратят едната потия. Виждате в този линк тук те, който всъщност е в този сайт. И това е маркета на Gamers, в който можете да си спечелите оръжие напълно безплатно. Просто когато поканите някой ваш приятел, че примерно да кажем искате това флип най-голям вълкук. Например искате емката Hyper Beast. Цъкате тук, ето виждате. Ще бъдат добавени 10 coins за всеки ваш приятел, който поканите в сайта и се регистрира, и ще получи 10 coins, когато направите нещо. Ето тук ви линка, препращате го на приятелите си, Facebook, Twitter, Reddit. Копирате го, пращате го и всеки, който се регистрира, ще ви даде 10 coins. Аз в момента имам 10. Не, нямам 10, ама бях го пратил на един, ама той още не се е регистрирал. Тъй, че скоро ще стана 10. Тук са, дори имате за $100 Steam gift кардове, което е най-скъпото май. И за League of Legends, естествено. Така че, доста изгодно. Също така, харесайте, абонирайте се за акаунта ми в YouTube. Също така, страницата в Facebook Gaming Master Just for Fun. Кучиска страницата, където сега не беше направена тъпоти. Да, харесайте, тук ще си споделя, когато съм качил клипче, примерно, ето тук стари работи. Next Kenny издават, гледайте клипчета ми там, дето ги размазвам. Всякакви клипчета, предложения на кода снимам, защото много мързи. И да, идвайте тук те, размазвайте се, easy skins, без пари, без труд, просто взимате едно шибано линкче и го поставяте така, където ви падне. Да, общо взето, да, тъй.
Да, както казах, харесва си страниците, харесва си цялата цигания. Ето, на ето тук може да пишете, че е много яка, много всяка. И чао.